Хей, приятели! Владик ще иде. Проблем да слушалка ще го използваме като микрофон. Им би да кажа микрофон, телене. Здравейте хора, аз съм елегантен. Моля. Ало. Хей, приятели, добре сте дошли в новия влог. Тук сме с Руди, a.k.a. братовчен Мракс Торада. Здравейте приятели. Както знаете, вече съм персонал трейнер. Имам вече 2-3 клиента. Какъв ти е целта в фитнеса? В каква форма искаш да влизаш? Не знам, още не си помислих. Искаш просто плочки, така ли? Да. Плочки. Мускули, плочки. Искаш да станеш като мен. Не, да, като да. Нещо невъзможно, ама айде. Ще питам тук няколко въпроса сега. На колко си години? На 12. Как се казваш? Руди. Третите имена кажи ми. Руди Данилов Рудев. Вярно ли, че имаш роднинска връзка с Тони Сторар? Да. Спирам, да. Кой клас се роди? 6. Ще станеш 7 сега тази година, нали? Не, 6 съм. 6 станах. Стана 6. Супер. Как върви живота? Какво става при тебе? Има ли путки? Путки няма. Живота бива. Бива. Като поратиш, какъв искаш да станеш? Не знам, още не съм. Кристофан? Не знам. Не знам. Не знам, може певец. Какво? Певец? Тебе всички. Като батко ти е мрах? Да. Добре, приятели, ни влизаме, ще стартираме влога вътре, ще мачкаме. Айде! Ще го бе! Ще таям бе, ще пускам език. Давай, Руди! Вземи се стегни, проблеми нямаш ти. Вземи се стегни, не дей го мисли. Вземи се стегни. Много мъки съм видял, но очите твои още не изгаря и проклинам дните си.